На този етап от разследването, който е ранен все още, е отхвърлена версията за убийство. Основната версия, по която работим, е за настъпило самоубийство, тъй като Тодор Николов беше намерен в купето на личния си автомобил, заключен в него, с едно оръжие, с единична огнестрелна рана входно-изходна в слепоочието, поради което водещата версия е именно тази. Разбира се, разследването ще бъде всеобхватно, включително и ще изследваме евентуално каква е причината да бъдат изхвърлени тези пари, съответно и това оръжие. Към настоящия момент в районна прокуратура Казанлък не са постъпвали сигнали за налични корупционни практики в път на полиция Казанлък, но тези ще се бъдат събирани доказателства и по тази хипотеза. Бе намерено и едно тефтерче, което бе намерено близо до изхвърлената парична сума. Тепърва ще се анализира съдържанието му съвместно с другите доказателства.